И здравейте хора, аз съм Мартин БГ и днес ще играем в FIFA Mobile. Подготвил съм ви много малко пак опенинг, че днес тези седмици има много големи промоции. Преди ето тези Daily Warm Up бяха по 7, а пак сега са по 2. Ето тези Pro пакове, всичките и тия 5 са точно оттам. Не, и един AL Pro пак. Дайте първо, взел съм си съвсем малко FIFA Points. Сега да ги отворим. Няма да отваряме Lunar пака. Ще отворим Doubles. Ето. И Vesta Plus. 7 стамина. 10 ден. Я знам какъв беше то Viber. Я знам някакви такива групи. Я ги знам какво правят. И да ви кажа, никак не ме интересува. Но, не знам, и така пишат си, аз нищо. То сега снимам и това. Направят код си искат. За сега никакъв късмет в тия пакове. Само да ти дах поинт. И все пак, като продам голд играчите, мога да получа поне една червена карта. Има някакъв минимален шанс. Е предпоследния и свършва. Уау, за балета. Супер, това е много добре. Не можа ли на 7? На 79, тук му да са ми равни. Поне по много голдове има. Добре. Ето тук тези. За финала е Алпро пак, разбира се, най-хубавото за накрая. Про пак. Да, той ще си е за накрая, но сега пак про паковете още. Доста про пакове отваряме. Зал про пака той е доста по-дълъг от про паковете, но това е хубавото, че има по-голям шанс за червена. Да ви кажа, аз не съм бора много за червени карачи. Просто ми харесва и такива пак опаницата да правя и да отварям пакове. Също ви се извинявам, че не мога толкова често вече да снимам. Просто от училище вече ще започвам и първа смяна и ще се побъркам. Айде последните две, добре. То пак опаник си е малък ден. Дайте да видим дали можем да отворим. Още нещо в обикновените. Забравих, че вече не са по 7К. Ами, освен да разгледаме какво имаме. Да видим. Много нещо си пишат. Има интересно да ви кажа. Значи започва от Рашфорд назад. Рубен Пардо, до Седжудо, до Сави Гера, Лемина, този. Оф, те са доста, ще има много. Ето, Марчин обаче ми изглежда. Дай да го видим сега. Ето, пак аз забравих. Мога да ги видя. Ето ми го, че има. Никакви промени. С изключение на класен. Да, това от безплатен пак ми го даваха и на всеки му са пада или класен, или някой от новите. Но просто мен това му изкифха. И да, всичките им каунве, ако сте и вижте новия апдейт, ей така вече мога да махам и къде си искам слагам. Но на позициите. И да, освен за валетката, и си купих още един, който много ма кифи. Значи, предишният ми вратар, ако някой се е вгледал много, беше Барбоса. Барбоса ме вбесяваше, не можеше да хвани една тъпа топка. И вече се вбесих и го смених. И това ми върши уникална работа. Това исках да е сам пак опенинг, че за видеото. Да.
И мисля, това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, не спустите клип по този канал. Ако сте нови, вижте ми канала. Ако за първи път ми гледате клип, дано да се абонирате и да давате лайкове на всички клипове и да ме последвате. До следващото видео. Чао!